Хора, аз съм Марти Берготи и добре дошли в днешния клип, където ще ви разкажа за топ 5 най-лоши загуби на българския национален отбор. Ако искате топ 5 победи най-добри победи на българския национален отбор, пишете ми долу в коментарите и ще направя. Това клипче, не знам, може би 5 минути макс, защото няма да има толкова много подробности. Но това е. Първата и може би една от най-лошите ни загуби е Испания-България, която завършва с разгромния резултат от 13-0 за Испания. На 21.05.1933 година в Мадрид Испания разгромява безпомощния тим на България с 13-0 пред 60 000 зрители. А при това, тогава в нашия тим са играли звездите Любо Ангелов, Мими Байкушев, Мишо Лозанов, Асен Пешев. Цветът на българския футбол преди Втората световна война, за която също мога да направя клипче, ако вие желаете. Унгария, България 9-0. Нашите българи мисля, че вече са забравили загубата срещу Испания. Но когато на 17 август 1967 година на стадиона в Будапеща Унгария ни размазва с 9-0. До този момент маджарите тотално доминират мачовете срещу нас, но вкарват по 4 гола. А при това в българския тим на врата е Апостол Соколов, който и до днес е считан за най-добрия български вратар за абсолютно всички времена. В защита е Стефан Бошков, в състава ни още са Стоян Орменджиев, Васил Спасов, Стойо Недялков. За защита на нашите играчи може да се каже, че за защита на нашите играчи може да послужи факта, че това са същите унгарци, които постигат размазващи, уважаеми зрители, резултати в турнирето си на острова, променил футбола завинаги. Време е да поговорим за още една загуба, която този път е Белгия-България. На 27.10.1965 година на стадиона на Андерлехт Белгия ни прибива буквално ни смазва с 5-0. Това налага трети матч и неутрален терен в Флоренция. Двубоят е игран точно между Коледа и Нова година и е описан възторжен. Но през октомври настроението съвсем не било такова. Пред 14 000 зрители Белгия вкарват 5 безответни гола на нашия национален отбор. А по това време легенди на българския национален отбор са Георги Аспарухов, Гаганелов, Пенев, Дебърски, Котков. За матча на Комуенале остават само Гунди и Ганганелов. И още много легенди като Иван Колев, Петър Жеков, Теко Абаджиев. Италианците печелят на България с 6-1 през 1966 година. Дни преди заминаването ни за второто ни участие на световно гостуване на Италия. Дни преди да заминем за да играем световното. Но ние гостуваме на Италия. А тогава за първи път на първият ни официален матч с Азурите, това е прякорът на италианците, те ни разгромяват с
много резултатният матч от 6-1. Уважаеми зрители, този път програмът изцяло е изработен през второто полувреме. През първото се държим долу-горе за 0-2, а Спарухов намалява 1-2 в 53-та минута. И вместо да изравним, последват нови 4 пробойни рани за нашите във вратата ни. И така крайният резултат е 1-6. Шотландия, България 5-1. Това ни се случи на 11.05.2006 година. Пред 50 000 зрители в Осака. България падна с 1-5, което е най-голямото положение, но е доста срамно. Което не е най-голямото положение, но наистина доста е срамно това положение, което сме направили, дори да не е най-голямото. Да, сега ще си кажете да те бият Италия и Испания едно, но да те отнесе Шотландия е друго. По 2 гола ни вкараха анонимните дърводелци Бойт и Бърк, играчи, които в момента измъчват топката в шотландското първенство. И двамата се казват Крис. А на втория това са единствените му 2 гола с екипа на гайдарите. Както се вижда, урокът не бе научен и отново турнирът Kirin Cup се оказва място за още по-потешаващ резил на нашите за жалост. Може би през цялото време тук сте виждали снимки на легенди на България, на българския национален отбор, за което лайк за обработката, която съм направила. Но това бяха моите топ 5 лоши загуби на България, за което ви продължавам да ударите по-напачен, да се върнете заедно с камбанката и до следващия път.